Здравейте отново с темите, които ви вълнуват, скъпи приятели. Сега ще се спрем на една група от въпроси, които сте изпратили и които са свързани с представянето на Ферари, по-скоро с техните проблеми. Константин Димитров е изпратил няколко въпроса за представянето на Ферари, също така Ростислав Радев, Юрий Динков, като темите са най-различни и в крайна сметка касаят причините за невъзможността Ферари да постигне онези резултати, които мнозина смятаха, че ще бъдат реализирани от Скудерията тази година. Дали причините са свързани с центъра на тежеста на колата, нейния баланс, аеродинамичните и характеристики, каква е прогнозата, дали това ще се случи в скоро време, т.е. Ферари ще настигне, останалите ще успее да ги победи. Защо пилотите на Ферари работят по различни програми в хода на тренировките? Продължават ли да го правят, както беше в Бахрейн? Дали пък не объркаха режимите на работа, пита Юрий Динков, както направи Росберг в Барселона. Общо взето, бих обобщил темата последния начин. Да, Ферари не постигат резултатите, които биха желали да постигнат, и причината за това в най-голяма степен се крие в невъзможността на автомобила, на пилотите, на екипа да извлекат максимума от възможната скорост в една обиколка в хода на квалификациите. Значи темпото съвсем не е толкова по-лошо от това, което имат Red Bull или Mercedes, но при положение, че Ferrari започват състезанията по-назад на стартовата решетка, нямат възможност да ги провеждат в чист въздух, без да има присъствието на автомобили през тях, т.е. да реализират пълния си потенциал и в състезателен ритъм, а в квалификациите проблемите им са свързани най-вече с работата на гумите. Повишаването на налягането в гумите, което е изискване през този сезон от Пирели, от FIA, създава много сериозни проблеми за тях в работата им, защото колата бе променена именно в някои компоненти, свързани с работата на окачването, например, и сега се оказва, че вместо да има повече позитиви, Скудерията генерира някои негативи. Дали това може да се оправи? Със сигурност може да се оправи, още повече, че в Ферари са доста така добре виждащи посоката, в която трябва да се променят, и като се съчетат тези евентуални механични промени, най-вече в автомобила им, с някои допълнителни промени в аеродинамиката, в задвижващата система, тази очаквана нова стъпка напред в задвижващата система трябва да ги направи отново победители. Не са толкова далеч. Проблема също така при тях е напрежението, което продължава да се увеличава около Скудерията. Знаете италианските медии, знаете начина, по който всичко, което се случва в Ферари, утеква в целия свят. Напрежението, което внася и Серджо Маркьоне върху отбора с изказвания като тези, че на всяка цена Ферари тя да започне да печели веднага, водят само до допълнително осложняване на ситуацията. Да видим как ще се развият събитията. Това е, което има като информация до момента в така тази посока на проблеми. Иначе, според мен, екипа, който работи в Скудерията в момента, има много ясна визия за това как да променя колата. Да, определено се вижда, че не всичко е в перфектна кондиция, но никога не би могло да се изгради едно добро сътрудничество между всеки един от членовете на отбора, между отбора и пилотите, ако няма поне известен период, в който нещата да се напаснат. Фетел разказа, че миналата година над 60 нови специалисти и експерти са заработили в Скудерията. Все пак е необходимо още малко време всичко това тръгне. Но ако сега отново настъпят промени в ръководството на отбора, честно казано съм почти сигурен, че резултатите няма да се подобрят. Тъй, че нека да изчакаме, нека още малко време да получат хората, които в момента работят по автомобила, за да постигнат някакъв резултат. Мерцедес работиха години наред преди да стигнат положението, в което се намират.
в момента и работиха на спокойствие. Благодаря за вниманието. Ще бъдем отново заедно с следващи ваши въпроси.